Кака Метлинка дори да беше решила, че е време за нова метла, тя знаеше, че няма да може да мете по всички ъгли така, както старата можеше да прави. Тя има собствен стил и забавно скосена линия, така лесно събира магията от ъглите на градинката. Кака Метлинка и старата й метла работят в съвършена хармония, като всяко движение е танц на вдъхновение. Така, докато мете и чисти, тя също се подготвя да внесе вкуса и топлината на своята уникално плодова супа в сърцата на всички. Нейната градинка, нейната метла и нейната супа, всичките те са част от нейната магия, която обгръща всички със своята невероятна сила. И така Кака Метлинка обмисля със следващата стотинка да напише романа за младата Гана, яхнала метлата към студа на планината, но до тогава с ябълка Корава ще изпрати всеки брой от готовия роман останал, плодовете на живота крачи бързо към върха, погледнете в комина, книгата ще ви разкрие чистотата сред праха.